И здравейте, потребители от VBOX, аз съм Golden Play и това е channel update на моят канал. Така, в този channel update ще ви кажа защо няма клипове на Minecraft. Ако се чудите, защото имам позволение да качвам само до 15 минути в YouTube и за това няма. А пък аз искам да ги правя с по-високо качество, пък ако ги направя с по-високо качество стават около 300 мегабайта, а те като ги снимам и стават по 4-5 гигабайта и после като ги обработя и стават към 300, така че ако ги обработя няколко пъти няма да стане хубаво качеството, затова ги качвам в YouTube и защото там няма такива ограничения. Но едното ограничение е гадно, защото може да се качва само до 15 минути, докато там нещо не ти дадат разрешение и такива работи. И затова аз може да се чуете, че няма клипове на Minecraft. Но заради това е проблема. Защото имам разрешение да качвам само до 15 минути, а пък те са по 20 минути. Дори имам един клип, който е 16 минути. Да, имам 16 минути, имам един клип, който е 15 минути и 30 секунди и него не ми дава да качат. Много гадно така става. Но това е за този channel апдейт. Това е новината, която имам да ви казвам. Скоро ще се закупя нова видеокарта също така и ще правя поредица на по-хубави игри. И вече, ще игра PES-а, аз пък PES-а. FIFA 13 с много по-добро, няма да има толкова лаг и ще бия, защото в момента лагът ми пречи. Почва да ми лагва и ми пречи да игра, просто не е приятно. И Minecraft ще е много по-добро качество, затова може да има и на Battlefield клипове, на Mafia 2 също. Въобще, като се взема, съм намислил много поредици, така че това е за този channel апдейт. Чао! И сега един гол ще вкарам за вас. О, да, греда. Сега ще вкарам един гол за вас, така. Ето го гола за вас и още един за вас. Ето вижте го гола. Тук само, как я вратнах. Насочих. И да, минам под него, но не можа. Сега ще вкарам един гол за вас. Така. Джохар пази, аз съм с Меси. Ето това беше гол за вас. И чао, до нови срещи!